Тренер, честита победа. 3 точки, ма сигурно се равняват на 4, на 5 или на 6. Така е, благодаря. Много важен матч. Също един добър отбор. Виждате, че последните 3 матча игра само с водещи отбори и не загуби. И това ни принуждаваше да бъдем изключително агресивни, изключително осторожни в дефанзивен план, тъй като най-малката възможност имат качеството, за да отиграят добре. Като цяло добре стояхме в това дефанзивен план. Имаха няколко ситуации, но все пак трябва да знаем, че играем с един стойностен отбор. Но миналите през главата в един момент, че можем да загубим? Както сега си говорихме вътре, тези мачове сме ги играли, обаче на обратно. Така че е добре, че тази година, нали, може така да продължават такива мачове, които са доста завързани, успяваме да ги измъкнем, както се казва. Видяхте, че малко креативността ни куца, когато излезе Назир Сола. Ограничени сме в тия действия, но говоря като смените, но пък вкарахме повече битка. Нямаше много ситуации. В първото по време имахме доста, така не можахме да завършим. Второто после изравни матча и се радвам, че момчета показаха характер за пореден път и успяхме да вземем матча. Съгласен ли си, че много добри смени направихте? Страхотно включване на футболистите от резервната скамейка с голям принос съответно за този гол. И те са... Знаем, че те, които влезнаха и те, които не можаха днес да влияят, имат потенциал, но мисля, че могат още. Откакто си треньор на Панайотов, това ли е най-красивия му гол с екипа на Черноморе? Защото ми се струва, че няма по-красив. Има един така с вратца, мисля, че насочи в горния ъгъл, но както се казват, стават чудеса. Господин Илиев, видно е, че без Назир Сола отбора на Черно море играе по по-различен начин. Не е това, което е с него. Това е мое мнение, разбира се. Така че в този смисъл, когато този креативен играч ще се върне обратно на терена, до каква степен е сериозна контузията му, която го вади толкова мачове? Той имаше първо разтегнат мускул от тази матч с Локо Пловдив. След това получи и долу в кръста също проблем. Надяваме се тази седмица или те оставаше едни до матча да потренира и да строи да се върне. Да, казваме, че Назир Сола липса, но тази креативност трябва да не е толкова липсващия той, тъй като първо по време създавахме доста ситуации да завършим с последния пас. Мисля, че в атаката там трябва да има човек на върха, трябва да е по-отдаден на отбора. Не, че място не се бори днеска, но трябва да е с по-голямо самочувствие, да завършва атаките, нещо, което ни липсва и последните мачове. Не мислите ли, че ако матчът ще беше играл от 8 часа, повече хора ще да видят победата на Черно море? Първо трябва да благодарим на тези хора, които дойдоха в този час, този делничен ден. Не очаквахме така, че ще има. Другото е, че със сигурност 8 часа трудно да се играе, но в този час може би... Да, но вие сте по къс ръкав. Ще дойде. Не, говорим, те си знаят програмата. Аз имам преди температурата. Се радваме, че и тези, които дойдоха, благодарим за подкрепата. Да, там покрай нас има винаги хора, които са недоволни, че единия пас бил малко 30 градуса по-назад, а не е по-напред, че единия бил по-рус от другия, но това са част от играта и трябва да свикнем. Ние сме свикнали. Мерси.